Добър вечер, скъпи приятели! Ще се опитам накратко да ви покажа какво днес съм правил по тази каравана или по този кемпер. Това е смесител, или казвам другояче, батерия в душа. Какъв беше проблема? Проблема беше в този микроключ. Ако го наричате по друг начин, може да ми напишете, за да мога да науча и вашата дума. Ето тук се вижда, че беше късо. Виждаме това синьо тук. Това показва, че е паднала вода. Какво направих? Поръчах нов, разбира се, няма да реставрирам това. Поръчах нов и допълнително за по-голяма сигурност, с помощта на такава изолация и запалка. Допълнително изолирах тези два мустака, така ги наричам аз. Не знам дали е професионално или не. За да може да се осигури повече безопасност. Допълнително към това нещо, тук бяха сложени гумени уплътнения. Тук беше сложено едно гумено уплътнение. И в тази част също беше сложено гумено уплътнение. Тук няма нужда, защото тук вече има една пластмасова шайба. Това е, аз го наричам апендикс, който върви от смесителя или батерията към душов маркуч, студена гореща вода, двата кабеля към микроключ, синьо кафяв и само кафевия. Ето виждате тук също с помощта на тази изолация и запалка, по-късно ще изолирам. Допълнително още какво бях направил, бях купил ето такава шайба. И разбира се, ви обясних, че тук има и допълнително гумово уплътнение. Защо? Защото тук нямаше тази шайба, имаше само тази малка. И когато човек ползва душ или когато човек се къпи, той без да иска дърпа маркуча. И ако виждате, самата стена се клати. Стената е направена много тънка пластмаса, така бих го нарекал, извинявам се. И за да не стане съкътлък, за да не се счупи, затова отидох просто в строителния магазин и намерих най-голяма шайба, подходяща по размер на резбата. И между стената и шайбата сложи гумено уплътнение, за да можем някакси да го обезопасим. И така, приятели, това успях днес да направя. Остава ми само да сглобя мивката, да изчистя всичко. Ако на някой беше полезно това видео, много се радвам. Желая ви приятна вечер. Чао, чао!